crazy shit I did tonight. Those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. На картата. Ако още един път не съм се чече, да. Ще поведея. Ще вземеш моите пъти. А, не, не, тя не ги искам. 20 минути. И тези още минути. Пробай така. Extraordinary. Нека пуш. Писна лоцака. Фантата. А има паркинг? Да. Да, бе, ми паркинг. Внимавай, защото има много бъгони. Кой е скибе? А, те всички са е там. Да. А от капаги. Къде е една умна мисла? Как е курно, брат? Summer couple, happy. Papa is so. China bomb. Ей, крана, почва на мисъл да чупа. Знаеш как че? Разбира се. Да, снима. Ето малко. О, това е от позе. Да, Стива, как е? Та питай. Това е важното. Днес какво направихте, бе? Вие ни казвате после ние почакаме. Какво има три? Места. Ами да, да ни остат едно за нас. Проблема е да намерим санта. Да, това е. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gusta.
Pablo. Sí, Mari. Sí. ¿Qué va? Dale. Segundo. A ver. ¿Lo ve? Sí. Не, най-де повече да се случат нещата. Изключвам телефона си, дим да ме няма. Ей, де ме търсете известно време. Слушам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си, дим да ме няма. Ей, де ме търсете известно време. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим. Сега ще запускаме каза. Опа. Не е всяка, някаква раза. Да.
Слушам работа и дим да ме няма. Стягам багажа и дим да ме няма. Изключвам телефона си и дим да ме няма. Ей, не ме търсете, известно време. Не слушай ме аз в камерата, докато дойд. Стягам багажа и дим да ме няма. Какво са правиш? Не, е тук има дъно. Снимам фото си искам. Ти си гриби моя дот. Това лято мина за жалост, но беше много готино. Сигурно искам да благодаря на всички, които направиха това лято незабравимо. И мерси, че изобщо имам възможността да правя тези видеа и да ходя на тези яки места и да сещам с тези яки хора. Надявам се за напред да има все такива готини и изпълнени с действия и с приключения лета. Подготвил съм ви още доста яки видеа от лятото, така че ако желаете, последвайте ме. Мерси, чао. И не си стойте на телефоните, ей!